може това така по някакъв начин да разведри установката, свързана с нашия национален отбор? Добре, насочваме се набързо към съставите, с които двамата селекционери започват този матч. Първо на фокус, разбира се, избора на селекционера на домакините от Кипър. Там няма да изпадаме в излишни детайли около индивидуалности или нещо подобно. Петима души в защитната линия, която подрежда селекционера на кипърците. Ясно е, че до голяма степен акцента за домакините в този матч ще падне при играта в отбрана. Няма как да бъде другояче. Набързо, разбира се, обръщаме поглед и към състава на Испания. Тони, въпросът ми е към теб. Четох едно интервю с Луис де ла Фуенте, в което той беше запитан има ли място в националния отбор на Испания за хора като Иско и Серхио Рамос, които карат не втора, ами направо трета футболна младост. Знам, че си огромен фен на Серхио Рамос. Има ли място според теб за него в националния отбор на Испания, след като той се завърна обратно към клубния футбол, обичайки екипа на Севиля и се справя страхотно? Аз ще ти отговоря тук по следния начин. Не смятам, че 11-торката, която ще видим след малко, ако им съберем мачовете и трофеите, може би ще се доближат и на 80% тези, които има Серхио Рамос, само с националния отбор.